всички от YouTube. От YouTube и това е CS 1.6 Longhorn. Тук до мен е Гогоменто. Тук до мен е Гогоменто 1992, кажи нещо. Не съм про, както каза. И сега ще играя на ботове. Макар и аз не съм голямо про, ама сега ще играя на малко на ботове. И сега с 30 FPS и малко лагва. И да, го кажи нещо. И да играя на AVP India и ги пръснах и двамата. Пръснах и двамата. Аз пък пръснах тук двамата. Това е Gun Game Arena. Аз пък, знаеш на каква арена сме? На AVP. Аз стоям на AVP India, играя с два бота на Easy. Иначе на хард или на нормал не му играя, апа. Знаеш, че тази CS промените са, че стреля по-върховно, по-силно се чува като стрелям. И много яката с CS просто и... Ще го кира с това, само трябва. Ще ме убият. Убих ги отново. Следващата писта ще бъде The Dust. Сме сам на CS-а, защото е по-як. Да. Съм където си. И пък ще бъде... О, с един куршум ги убих и двамата. Ще играе до... Чек, аз ги убих с един куршум, двамата ги избих с хет. С един куршум, два заека. С един куршум, два заека. Опа. Хедшот става да... Аз ще пиша авто, че после им както ми зашли. Убиха ма. Да, 4 на 1, воля ги. Да, хвата, виждате, сега ще ги ба. Всичките отново. Залагва, ама лаги много. Ама готов да килнах пистолет. Аз съм ги килнал също. Това хора, имам значката кул заради 9 клипа. Това почти е невъзможно. Моите кола са 10 и печеля значката, кола са 11. Още 11 кила е приключено. Да го пристелите. О, ще се изписате. Набих им хета отново, да. Се презаритирам. С саме 5 са малко са попръснавате саме 5 инглити там. Ти снимал с 40-60 въпроса снимам. Аз от 30. Ой, пият моите носи. Ще кари ма се. Макар че снимам с по-яка програма. Да, двамата ми се затаскал ги направя. Да. Ти не съм играл отдавна. А пък тук ще поиграя малко на AVP-то Индията, не съм играл давно. Съм бот. Ще ми забива мишката. Също да бия хедшот. Него и там висък не видял го. Хедшот и да. Сега се пробвам на друга писта. На друга писта ще играем на Detus 2. Ще играя срещу 3 бота този път. Потом да 3. Къде отиди, бе? Ще играя срещу 3 бота на Detus. Къде отиди? Съм двойка отново. Тук залагва повече. Знаеш, тук ми залаги повече, защото с компа ми имам проблеми. Моят компютър трябва да се носи на преинсталация и лагва. Го малко по-тихо е. Му ще да се скаже басти. Но знам, че ми лагва, но компа ми има проблеми, трябва да се носи на преинсталация, ама мама да си. Трябва да се носи на преинсталация, но... Хедшот. Не фък. Хедшот. И тримата ги убих на Dedusta, но яка CS. Те са си много яка. Армора. Кое оръжие трябва да... Ще направя 5 кила е тук и ще такова. Пак ще се бъде убите. Като лага се увеличи.
Бата, не го надъниха. Бата, пато ми се случи. Главната пушка ще го видя. Наби ми хета, бати. Аз ги дърнах през целите, ама не мога ги убия, бе, бата, тръмп. Така не пишете груби коментари, защото... Не пишете груби коментари. Не пишете груби коментари. Груби? Не. Пак на бутия. Ще ме избият. Фук. О, намерил го. Изби го. Завъртъв. Бяга някой. Няма да изляза. Намерил го. Бяха да го надури. Продължавам с темпата. Бас, майката, аз също изкапаното оръжие. Го убиха ма отново, бах ти. Сега че няма дам. Скай някакво по-силно оръжие, аз също изсловото оръжие, какво го направим пета. Да съм с примас. Остава 5 кила. Ще направя още там. Кънтър страйк геймплей на Мега Едишън съм. Трябва да конвертирам. И аз. С Инграма трябва. Този път ще постарая и Добря. Инграм. Ого, той се завъртя. И колкото да играеш за 20. Аз ще ги направя още 2 кила ще случвам. Не се прави. Ще направя още 4 кила. Къде има не бот, бе? Има Да, знаеш, че заложи. една арена. Само пана, не го... Да го прервам. Да обезвредим. Обезврежда бубата, трябва да си взема и клещи по-бързо се обезвреждам. То. Взимам си галилчето. Кога си взе галила? Аз си взе галила, защото с него бия хитри. Сега само си взема дефуската. Оле, те скорши много яко се чуват, бе, бати. Походим чакали. Чакали, да. Хет. Добря, да. Още 2 кила. И аз ще направя този още един. Още 2 кила, дами и господа. Моя голяма. 30 пасова. Аз имам с 45 някъде там. Аз имам с 61 в паса. Моя не лагите. Искам с ножка да се опита да го килда. Пак заложи, бахти. На буто, бахти. Това на буто. Двама. По-бързо да бягам. Ножка трябва да стане. За трябва да изслушам. Какво? Бати, да. Да, на Ато, как ма прицака? Он ма прицака и е на Ато, няма смисъл да тя да обезвиждам вече. Няма смисъл. Направя още доста... О! Сега се това, ако е добре, надявам се да ви хареса този клип. И чао! И чао!